Здравейте отново. Тук сме готови да продължим със следващата лекция. При нас е Петко Василев, който е част от екипа на MariaDB. Петко има повече от 15 години опит в софтуерната индустрия и сега ще ни разкаже за някои от проблемите, с които се е сблъсквал. По-конкретно ще ни говори за една доста популярна тема напоследък – Kubernetes и съответно какви проблеми може да срещнем, ако искаме да подкараме база в Kubernetes и как да се предпазим от някои от тях. Петко, ти си. Добър ден. Както колежката каза, ще се концентрирам върху това какви проблеми сме срещнали, когато се опитаме да ползваме база данни в Kubernetes. Както сигурно знаете, който е ползвал Kubernetes, Kubernetes не е принципно направен да се ползва за stateful application, особено пък за бази данни. Просто не му е това генералната идея, когато са го мислили в началото. Но с някои нови по-нови неща в него и някои допълнителни хитринки, можем нали, поне да подкараме нещо, което може да се използва. Като сега ще почна едно по едно просто да изборявам какви от едно по-просто решение, към постепенно ще го осложнявам, докато стигне до нещо, което може нали, вече да се ползва и в продъкшен евентуално. Няма да дам пълно решение, понеже пълното решение все още аз бих казал, че го нямам, съвсем както трябва направено. Но това е нещо, което и ние работим по него. И се надявам, че скоро време ще има нещо, което е напълно направено и ще може директно да се ползва в Kubernetes, MariaDB, база данни с всичките екстри и така нататък. Сега, първо да почнем с най-елементарната част. MariaDB предлага следните три докер контейнера, които са, може да ги намерите с open source, може да ги намерите в Docker Hub, примерно. Имаме MariaDB Server, Column Store и MaxScale. Сървър е ясно какво е, MariaDB Column Store е Columnar версията на MariaDB, която е за analytical неща. И MaxScale е нашото database proxy, което малко по-късно ще стигна до него, за какво може да го ползваме нали, в Kubernetes и как ще ни помогне. Като разбира се, ако искате просто да си пуснете една база за тестване, съвсем спокойно можете да си го направите с Docker да си рънете някакви query-та в нея. Ако не ви трябва persistence на данните и така нататък, може да се ограничите само с това, пускате си го на машината, тествате си и всичко е наред. Но това определено не е доброто решение за production. За production обикновено човек иска да може, първо не иска да си пуска нещата на своята машина, очевидно, както обикновено става с Docker, и ще иска да ги премести в Kubernetes. И някъде другаде, не на своята си машина. И почваме от най-елементарното решение, което първо човек би решил да направи, е така, ако му хрумне. Това е просто да пуснем едно подче с MariaDB сервер. Нещо е такова. Сега, очевидно, обаче, това ще работи, ще ни направи на база данни в Kubernetes, ще си имаме достъп до нея. Ще трябва да пуснем едно сервисче отпред, за да този порт да имаме достъп до него отвънка и така нататък, но принципно това ще работи. Но разбира се, това по никакъв начин не е достатъчно, ако искаме тези данни да ги имаме за дълго време и така нататък, ако искаме да имаме резилиенси срещу, ако базата падне нещо, ако имаме крашове, рестартирания, както знаем в Kubernetes, по принцип това е съвсем нормално, по-дане да умре и да се рестартира и така нататък, това определено няма да работи в този случай. Разбира се, какви са проблемите, ако ползваме просто един обикновен под. Какво става, ако пода крашне, данните изчезват. И дори ако сте си направили persistent volume и persistent volume claim, ако базата падне, трябва ръчно да се възстановите. Някой да отиде ръчно да направи пода наново, да маунтне евентуално конкретния persistent volume. И това, разбира се, отнема време и е ръчно и не е добра идея изобщо. Ако не сме си направили persistent volume, разбира се, всичко е ефемерно и изчезва. И това всъщност, даже да сме си направили persistent volume, който е varlib MySQL, примерно, или varlog MySQL за логовете, всички настройки от рода на set global variables, които са в MariaDB, MySQL и така нататък, те не се записват никъде, принесе само в RAM-та. И евентуално, ако пода крашне, те също ще изчезнат. Но това по принцип е нещо, което няма как да го... За момента няма как да го решим този въпрос по принцип. Това би се държало по същия начин, ако ползваме физически хардвер. И дали ако бренете си физически хардвер, просто си е така и просто го вметвам, нали, да се знаем, че ако
че не е добре да имаме настройки, които са просто е така някой отишъл, написал след Global или какво си. Всичко трябва по възможност да е в конфиг файлове, скриптове и така нататък, ако се инициализира, да се инициализира в началото и после да не се променя динамично, докато работим евентуално. И другия момент е тук, как може да си бекъпваме и ресторваме данните. Тук в случая само през MySQL конзолата на практика. Защото и даже да сме маунтнали persistent volume, той най-вероятно само този пот има достъп до него и се е само за него. Няма как да се вържем от друг пот и да правим бекъп на данните. Единствено през MySQL конзолата, което е адски бавно, първо. И изобщо не е начин да се прави в production. И можем ли да скелваме? Не. Имаме един пот. Това е. Така че това не ни върши работа, ако искаме да динамично да може да променяме колко, примерно при по-голяма натовареност, да пуснем повече подове или нещо такова. Така, значи, очевидно, тъй като доста хора са опитвали да рънват stateful неща в Kubernetes, в един момент Kubernetes добавят stateful set, което е много хубаво нещо за нас, тъй като може да имаме persistent storage. Идеята тук е, че когато първо можем да имаме много подове, примерно сървъра да ни е едно копия, да имаме много копия. С малко ще го екстендем това, да направим primary реплика или както другия начин да го кажем master slave. Нали? Така че дори даже някой под да падне, принципно базата да продължи да си работи. Това може да се постигне с stateful set. Другото, което е че ако някой под падне, persistent volume автоматично, който си е бил на него, когато пода се рестартира, си се закача пак на същия под. И продължава да си, евентуално, ако данните не са били счупени на него, може да продължи да си работи. Което би било много приятно, ако можем да го използваме. Също така имаме възможност да скелваме броя на репликите с елементарни кубернетиски команди от рода на Kubernetes, scale, stateful set, реплика с равно и броя на репликите и може да си ги кажем колко да са. Това, ако имаме някакъв друг тул, който засича колко ни е натоварена на базата, можем да се случва динамично дори, което е доста също приятен момент. Да, и както казах, ако някой пот се рестартира, Kubernetes автоматично ще сложи нов пот на негово място, същото име и със същия persistent volume, маунтната същите места. Така, и за тази работа, разбира се, трябва да използваме persistent volume claim, които в stateful set се използват така наречения volume claim templates, понеже те са темплейти, а не описваме самия persistent volume, който изглежда нещо от този род. Имаме access mode, размер и точно в коя папка да го маунтнем. В общи линии това varlib MySQL, другата, която обикновено искаме да маунтнем за база данни, е varlog MySQL, където са ни логовете. Ако искаме да имаме логове за повече от едно рестартиране назад, както знаем в Kubernetes, по принцип може да вземем лога на пода, обикновено може да вземем и лога на пода от предишното му крашване с минус P команда, и обаче по принцип не може да вземем лога по-назад от това. Но понякога се случва така, че пода, примерно, крашва, после данните са или нещо в пода е в някакъв стейт, който не може да се рестартира правилно, и после за следващите примерно няколко минути крашва няколко пъти. И ние вече не можем да намерим лога на първото крашване, което реално нас не интересува, а може да намерим правилно последните два, което за дебъгване по някой път е доста неприятно и не може да разберем какво се е случило. Така че, ако си направим persistent volume на var log MySQL, можем поне да намерим в лога какво действително се е случило, защо е крашнало и така нататък. Следващия момент, който обаче трябва да добавим е, че ако просто, очевидно, ако просто използваме един stateful set и пуснем в него примерно три инстанции на MariaDB Server, те са отделни инстанции. Те нямат нищо общо една с друга. Това на нас по никакъв начин не върши работа, по принцип. Затова идеята е да направим primary реплика или master slave топология, така че единия да е master, другите да са реплика. Т.е. те имат еднакви данни. По този начин, обикновено, когато това се прави, има един мастър и няколко реплики. Има други топологии, които може да има няколко мастъра и така нататък, но стандартната, която се препоръчва, е един мастър с много реплики.
Като обикновено единия мастър е този, който един под е този, върху който може се пише, а всички останали са само read-only и са само за селекти един вид. Това по този начин улеснява, забързява селектите, без да забавя значително райтовете, понеже те са асинхронни. Синхронизацията между подовете е асинхронна. Това, за да се получи обаче, трябва да имаме някакъв начин да различим по време на инициализация мастера от репликата, което в само по себе си в stateful set няма как да стане. Те всички тръгват еднакви. Всички подове в Kubernetes са еднакви. Няма как да разберем кой от подовете трябва да се инициализира като мастер и кой като реплика. Това, другото, което е че в тая все още тук не сме стигнали до... Все още тук сам човек трябва да си ротира заявките, да знае кои са евентуално селекти и кои са апдейти и инсърти, за да знае дали да ги прати към мастера или към репликата. Това трябва да си го напишем сами, което не е също... Не бихме искали да го правим сами. Някакси не е оптимално. И третия или четвърти, пети проблем, който също имаме тук, е какво става, ако мастера се рестартира. В една система, пусната на физически хардвер, в който няма автоматично рестартиране и така нататък, тук по принцип трябва да се намеси с админа и да оправи нещата. Нали, няма как да стане автоматично. А нашата цел е, тъй като това е в Kubernetes и тези неща се случват често, по всяко време може някой под да се рестартира, искаме това да става автоматично. И в само по себе си, ако просто пуснем primary replica топология в stateful set, тя ще работи известно време. Докато нещо се рестартира и до там. После трябва ръчно някой да я оправи. Което пак не е... Би било добре удобно за евентуално за някакво тестване, определено не е удобно за production. Няма как да го ползваме в production. Така, първото нещо, което трябва да направим това, за да го оправим, разбира се, е да си поставим един сервис отпред. Това първо, че ни дава single entry point. Значи тук в случая за праймарите и репликата, това за single entry point не ни трябва, ще ни трябва след малко за MaxScale, като стигна до там. Така че този слайд е просто за да въведа какво е сервис. Но в Kubernetes сервис е... може да се сложи примерно пред stateful set или пред deployment или пред обикновен под, като ни дава възможност много подове да ги достъпваме под едно име, примерно. Един domain name, DNS, да. Или едно IP. Няма нужда да знаем поединично, примерно в един deployment всеки под с какво IP е и с какъв FQDN е и така нататък. Също може да служи за load balancer, като автоматично разпределя заявките към всеки под вътре в него. Всъщност не трябва да мислим за него като сервис в смисъл на някакъв сървър, понеже на практика то отдолу е имплементирано с нещо подобно на IP tables. То просто пренасочва едни заявки от едни IP-та и портове към други IP-та и портове, без много да му мисли и по този начин е доста стабилно, т.е. не може да очакваме, че сервиса може да падне, в такъв смисъл. Докато Kubernetes клъстър си работи, сервиса би трябвало да си работи, без да имаме проблеми с това. И по този начин не интродюсваме single point of failure, както ако си бяхме направили сами нещо подобно, което да върши същата работа. Така. И другото хубаво нещо е, че когато имаме Kubernetes сервис, имаме доста environment variables, които се инжектват в подовете по време на стартирането им, с които са от рода на името на сервиса, към който е закачен, IP-та, портове и така нататък, които могат да се използват с този сервис. Тоест, вътре в пода ние знаем кой сервис е закачен за нас и по този начин може да достъпим евентуално до другите подове и можем да използваме тези environment variables за инициализация и така нататък, ако имаме някакви по-сложни неща да правим, което е също доста удобно. Сервиса изглежда нещо такова, елементарен сервис, като по принцип селектора е частта, която се го вързва към конкретен
pod или stateful set или каквото имаме друго. В общи линии лейбъл name трябва да съвпада с лейбъла, който сме дали тук. Label name value в самия pod. И те се, Kubernetes намира тези лейбъли, ги мачва и те се намират едно с друго. Така, само че, както казахме преди малко, проблема, имаме един такъв проблем. Мастера и репликата имат различна инициализация. Трябва някакси да я променим и да направим различна инициализация за всяка от тях. Това, разбира се, може да се постигне чрез един от начините да го постигнем, е ако си оверайднем entry point-а. Имаме различни скриптове, които се пускат преди стандартния entry point на самия Docker image, който пускаме, който да свърши тая работа. Обикновено, секунда, само че забравих къде съм. Тъй като самия Docker image, той си има някакъв entry point по принцип, вграден, добра идея е обикновено да свършим някаква работа преди това и после да извикаме самия entry point, който да си продължи по стандартния път. Тоест, примерно, ако Docker image на MariaDB Server има entry point, който прави някаква инициализация и накрая вика MySQLD, добре е да, първо да си свършим нашата инициализация, каквато трябва да се направи, да детектнем, примерно, дали сме мастър или слейв или нещо от сорта, да си направим различната инициализация и тогава да си извикаме стандартния Docker entry point, който е в стандартния Docker image, който да си пусне вече MySQLD и така нататък. Това е начинът, по който по принцип може да се постигне тая част. Но това все още няма да е достатъчно, за да направим пълната система, за съжаление. Секунда само, да. За още по-добре да се получат нещата, може да ползваме така наречените init контейнери. Init контейнера е начин да извършим някаква инициализация преди да ни се пуснат главните контейнери. Той се пуска преди главния контейнер, свършва си работата, спира и чак тогава се пускат вече нашите главни контейнери, които са те, колкото и да са те. Това е добра идея, ако имаме някаква наистина много сложна инициализация, която не може да се случи в просто някакво малко скрипче. И това е другия начин да направим наш имидж, наш си имидж, който има всякакви тулове, които ни трябват, които ги няма в самия имидж, който искам да пуснем след това. Примерно, имаме някакво application, което е сега, извън случая просто на MariaDB сервер. Имаме някакъв application, който е буквално един Alpine, Linux, с някакъв много малко application, че което ние сме много доволни, че е Alpine и е супер леко и няма нищо излишно на него. Обаче инициализацията ни е някаква, стигаме до извода, че трябва да пуснем някаква много сложна инициализация за него, преди той да се пусне, някакви файлове да се копират, някакви неща да се случват, да имаме нужда от OpenSSL, примерно, SSH и не знам си какви други неща за инициализацията, които обаче предпочитаме да не съществуват, когато реално накрая пуснем работещия контейнер. Затова може да се използват така наречените едни контейнери. Правим си свой контейнер, който има всички необходими тулове за инициализация. Извинете, малко съм настинал. Всички необходими тулове за инициализация, който се пуска първи, свършва си работата и после спира. И после се пуска нашия лек, малък контейнер, в който няма нищо излишно. По принцип, комуникацията между двата контейнера се използва пак, се осъществява пак чрез persistent volume. Всичко, което е. Всеки persistent volume, който е маунтнат в двете места, може, примерно, да. Извинете.
можем да инициализираме някакви файлове в някакъв persistent volume, който е маунтнат в init контейнера и после да ги използваме от главния init контейнер. По този начин, в случая с нашия сървър, може да използваме някакъв init контейнер, който в началото засича дали сме master или slave, примерно, засича дали имаме нужда от restore, примерно, чрез някакви допълнителни променливи. И, примерно, прави restore върху varlib MySQL от някакви данни от другаде. И после се пуска вече главния ни контейнер с вече всичката varlib MySQL подготвена, всичко е готово за него, той само трябва да се пусне и да работи. Така, сега, как ще решим проблема обаче, какво се случва, ако MySQL сервер, MariaDB сервера падне? Примерно, мастър пода падне. Значи, за тая работа може да ползваме MariaDB MaxScale, което е Database Proxy. Принципно, той има изключително много функционалност вътре, което на нас не ни трябва, голямата част от нея, в случая, има автоматичен query routing, който автоматично пренасочва write-овете към primary пода, read-овете към всички други, включително и primary пода. По този начин няма нужда това да го правим ние. Ние си... Извинявам се. Ние се конектваме само към MaxScale, а той решава към кой под и към коя реплика да изпратя заявките, вместо ние да се грижим за това. По този начин няма нужда ние да си правим сами такъв тул, който да знае кой е primary, кой е реплика и така нататък. Другото е, че има автоматичен failover. Ако някой от репликите, ако мастера, примерно, се рестартира, автоматично MaxScale ще намери репликата, която е up-to-date, най-up-to-date, и ще обяви за мастър. Така че и това на нас не решава проблема с това кой е мастър и кой е реплика. Няма нужда ние се грижим за него. Това също е супер. Следващия проблем обаче е, че трябва някой, в началото на инициализацията, трябва някой да каже на MaxScale, ето тези сървъри са част от нашия клъстър. Така че това пак, принципно, трябва да се случи в тези, единия вариант да се случи в тези init контейнери, където те сами го намират и се добавят сами. Тоест, MaxScale има доста приятно за ползване API и може нашия init контейнер просто да направи няколко кола към него с което всеки сървър сам се добавя подред и по принцип MaxScale сам ще реши кой от тях трябва да е мастър, обикновено първия, който се добави и така нататък. Така, по този начин обаче интродюсваме в някакъв смисъл някакъв single point of failure. Само един MaxScale, ако той падне, всичко умира. Нямаме достъп до нищо. Той сървър ще продължи да си работи отзад, обаче нямаме достъп до него. Хубавото тук обаче, че поне в кубернетиския свят MaxScale се рестартира супер бързо. За няколко секунди или нещо от сорта. Сега другия въпрос е, че пак трябва, когато той се рестартира, ако не сме запазили стейта, пак трябва да му добавим сървърите, което също може да се автоматизира, но е още малко по-трудно. И другия вариант, който може да използваме, е да имаме няколко MaxScale. В deployment, примерно. Като само един от тях е главен, така да се нарече. В смисъла на MaxScale има един единствен... Всички могат да ротират заявки, но само един от тях може да прави failover. Той се нарича активен, ако не се лъжа. Други са пасивни. И ако мастър пода ни падне, само един от тези MaxScale ще се опита да смени мастъра на клъстера, защото иначе, ако всички се опитат едновременно, ще стане проблем. Така, това също създава пък друг момент, че трябва да... Друг проблем, че трябва да някакси да знаем кой от тези
MaxScale е активни и кои са пасивни, които пак изисква state някакъв, което пак в deployment е трудно да се направи. Така че това пак е един въпрос, който ще се спрем малко по-нататък за него. Как може се разреши. Така. И все пак трябва доста други стейтове, имаме други стейтове, които трябва да се запазват. Значи, едното нещо, което можем да направим, е да използваме сервиси навсякъде. Това е по принцип очевидно, че трябва да го направим. Но това, което те ни разрешават също така, е да ползваме FQDN, т.е. От гледна точка на нашите мастър и реплика подове, те, когато се рестартират, могат да се сменят IP-то. Но ако имаме FQDN, имаме поне DNS name, който е със сигурност не се променя. И може да се генифицираме, както си искаме, перманентно с конкретно FQDN-че и няма нужда всеки път, когато се рестартира, ние да се чудим какво се е случило и къде са ни изчезнали подовете и какво е новото IP и така нататък. Другото, което може да се направи, по принцип, е да се използват сайт-кайт контейнери, така наречените, което в общо не означава, че в един под имаме няколко контейнера. Тук стигаме до най-неприятната част, частта, която аз не искам да я правя, но за момента това е едно от възможните решения, които могат да се направят за това нещо да работи стабилно. Това е да се използва един елементарен heartbeat сервер. В случая, представете си, че това е едно елементарно сървърче, което единственото, което прави, е, че има един endpoint, който се казва heartbeat, примерно, нищо повече. Всичко, което прави, е, че всички сървъри и MaxScale, които имам в тази топология, ако са повече от един MaxScale, през няколко секунди му се обаждат и казват: аз съм цели какво си IP, примерно, и съм жив. И си мисля, че съм в state еди какъв си. И всичко, което трябва да им отговори, е: окей, ето това са другите MaxScale и сървъри, които в момента са живи, с техните стейтове. Така, и ако някой не се обажда, примерно, за 10 или 12 секунди, да се изтрива този списък. И когато се обади наново, да му се изпращат наново данните за това, какви са стейтовете на другите. По този начин, така, това клиента, може да се сложи в сайдкарт контейнер на подовете, а сървърчето да е отделен под някъде. По този начин можем да си във всеки момент, ако някой под се рестартира, той може само с първия хардбит, който изпрати на това сървърче, да си получи цялата информация, която му е необходима. Към кой MaxScale трябва да се конектне, кой е активният MaxScale, кой е мастъра в момента и към кой трябва да се конектне, или ако няма такъв мастър в момента, това означава, че че клъстърът, който е пуснат, значи той става мастър и почва инициализация като мастър. Това по принцип е част, която аз предпочитам да не я правя и в момента мислим как да го премахнем в общи линии, но за момента го имаме в нашата имплементация, така да го кажем. И всъщност работи доста добре, просто не ми харесва като идея да имаме допълнителен сервис някъде, за който се служи грижа за тези неща. Тъй като обаче наистина е супер малко сървърче, което просто, примерно, представете си, прави един хардбит и се рестартира за час от секундата и няма нужда да си пази стейта, понеже в следващите няколко секунди всички така или иначе ще му се обадят и ще си кажат какъв им е в момента според тях стейта. И всъщност работи доста добре, но така, вътрешно моята програмистка логика ми говори, че това би трябвало да има начин да се избегне. И се опитваме да го направим това, но за момента е така. И така, сега тук обаче стигаме до някакви вече наистина database specific проблеми, които в други, ако не се занимахме точно с база данни, може би нямаше да ги имаме, обаче така е. Такъв е живота. Така, първо, какво става, по принцип как работи primary реплика? Сървърите си пазят едно нещо наречено binlog, където всички заявки се записват.
И когато се закачи нова реплика, ако тя е празна, тя използва бинлога, за да повтори всички заявки реално, които са, някога са минавали, и да се инициализира. Така, разбира се, ако сървър е работил достатъчно дълго време, бинлога не пази цялата история от началото си, от началото, когато е пуснат. И ние не можем да повторим всички заявки. Това означава, че репликата не може да се инициализира коректно. В този случай, нещата, които може да използваме, са снапшоти, които имаме вече в Kubernetes, не си спомня точно коя версия нататък, но сравнително ново нещо е. Като честно казвам, аз снапшоти в Kubernetes не съм ги пробвал все още. Това е пробвано с снапшотите, които са в Google Cloud, които също работят за Kubernetes и за persistent volume в Kubernetes, и с тях се получаваше доста добре. Като те се използват в комбинация с новите backup stage команди, които са в MariaDB Server 10.4.1 интродюснати, които са направени специално за може да се прави по-лесен бекъп с по-малко време да се спират серверите и така нататък. По принцип се предполага, че трябва да направим репликата трябва да се инициализира от друга реплика, която е по възможност up-to-date. По този начин би трябвало сървъра ни изобщо да не спира да работи, мастъра си работи, приема си заявки, апдейти, райтове, всичко си работи. Ако нямаме валидна друга реплика, може да инициализираме от мастъра, но това означава, че трябва да блокираме райтовете за известно време, докато се случва снапшота. За наша радост поне, снапшотите са доста бързи, отнемат примерно 23 секунди за един 500 гигабайтов хардиск, нещо от сорта. В Google Cloud работят доста добре. Предполагам, че кубернетиските снапшоти са с подобна скорост, понеже това е все пак просто снапшот на хардиск. Така, другото, което трябва да направим е, по принцип има функционалност в Kubernetes за така наречените liveness и readiness пробове. Това са проверките, които казват на Kubernetes дали нашия пот е жив, здрав и дали има нужда да се бъде рестартиран, дали нещо се е щупило в него и така нататък. За една база данни обикновено тия възможни начини да се провери дали тя работи, биха били един обикновен select 1 вътре в нея. Така, ако върне select 1, значи най-вероятно работи. Други варианти са MySQL Admin Ping, което е не е точно като е select 1, но горе-долу върши същата работа. Така. И тук специално за MariaDB има един бонус, че имаме така наречени Extra Port и Extra Max Connections. Така, по принцип, по дефолт, нали, знаем, че базата работи на 3306, обикновено, но може да дефинираме и екстра порт, примерно 3307, с отделен брой максимални конекции, които не са свързани с максималните конекции на оригиналния порт. Са отделно число. Така че дори и да сме стигнали лимита на конекции на нормалния порт, нашия liveness probe пак може да се вържи, ако се пусне през този екстра порт и има отделен брой отделен лимит на конекциите там. Защото иначе е възможно, буквално, ако сме сложили, примерно, максимален брой конекции, 1000, примерно, да кажем 1000, имаме 1000 клиента едновременно, нашия liveness probe не може да се върже, да провери, да си направи select 1, и въпреки, че нашия под всъщност си работи съвсем нормално, Kubernetes решава, че той не работи и го рестартира, което би било доста тъпо. Но ако използваме така едно екстра портче, това можем да го заобиколим. Друг съществен момент е, ако можем да гарантираме, че когато нашите подове умират, поне, не можем винаги да го гарантираме, но поне да се опитаме да го гарантираме, че нашите данни са в някакъв нормален стейт, консистентен. Затова може да използваме през топ хукове. По принцип, командата, която би трябвало, е така добре да използваме MySQL Admin Shutdown, което би трябвало да ни гарантира, че нашата база данни е консистентна, че всичко е флъшнато на хардиска, бинлога е валиден с заявките, които са написани на него и така нататък. И евентуално, ако се опитаме да заредим пак от същата база, от същите данни, би трябвало всичко да работи. Друго нещо, което е съществено тук, са pod affinity, anti-affinity и node affinity. Обикновено в един кубернетиски клъстър може да имаме много нодове, те може да са различни, не е задължително да са еднакви, което е интересен момент. Може да имат някои може с повече RAM, повече по-добър процесор и така нататък. Става въпрос за самите нодове в клъстъра. И можем да, примерно, да кажем, че тъй като нашия state store е някакъв много лекичък и много елементарен, може да стои на някакво нодче, което е супер елементарно и то.
примерно. А в същото време може да кажем, че нашата база данни трябва да стоят на някакъв нод с повече памет или повече хард диск, хард диск отделно, повече процесор и така нататък. Другото, което е под-афинити, анти-афинити, е добре да се настроим, така че нашите подове на сървъра да стоят на различни нодове, да не са на едно и също място. Така че ако случайно някой от нодовете крашне, извън вече нашата, извън нашата логика, нали, това вече е кубернетски нод, като крашне, това нищо не можем да направим по въпроса, в общи линии, но поне да не крашнат нашите всички целия сървър едновременно. Например, да крашне само един от нашите подове, а не всички едновременно. И това също, примерно, ако сте в Google или в Amazon или където е, където и да е, когато те тръгнат да си апгрейдват нещата, те редовно, примерно, могат да направят node drain или нещо от сорта на вашите нодове, което ще изхвърли всички подове, които са на този нод, ще ги рестартира в общи линии, ще ги премести на друг нод. Като по този, ако всички ваши подове са на един нод, това ще ви спре сервиса, което пак не е оптимално по никакъв начин. И да, в общи линии това е. Нашите, по принцип, работим, това цялото нещо работим да го автоматизираме. Не сме готови съвсем още. Имахме някаквото tech preview преди половин година, малко повече от половин година, което го използвахме известно време. Мисля, че вече е дръпнато обаче от сайта за момента, понеже просто не е довършено. Но имахме в общи линии оператор за Kubernetes, с който би трябвало това да го прави всичко автоматично. В момента е в разработка, но не е довършен просто. И го няма публично, но някой ден ще го видите. Надявам се. И това е. Благодарим ти много, Петко.